в който се пее за градеж, надграждане, в звуково, динамично, темпово и в финансово отношение. В текста поне така се говори. Става въпрос за един строителен предприемач, именуван Димо, който строи воденица, която мели жито, злато капе, т.е. доста е инвестирал в нея, но цялото това начинание и мероприятие, заради което той е хвърлил толкова средства, в крайна сметка не постига желаната от него цел Бяла Дена, любимата му, да отиде и да му оцени труда. Затова продава въпросната воденица и започва да строи чешма. Като обявява кастинг и конкурс, в която първа мома отиде да налее вода, тя ще му стане невеста. Нещо като Ергенът, само че в фолклорен вариант. И естествено, Бяла Дена осъзнала грешката си и разбрала, че се отваря втори шанс. Все пак била още слънце не изгрело, хората са си по къщите, а тя вече на чешмата. Гради Димо. Good.